Там какво не гледа? Оня ли бе? Да, говори. На баш, че му е връжно му си един шамар зад врата. Колко пари? 10 лева. Давай отивам. Гледай сега колко правя. Какво става, Пешо? Къде са го беше? Кога не съм те виждал? Господине, имате някаква грешка, не съм никакъв Пешо. Същия Пешо ще си. Припознали сте се. Мале, извиняй, че. Брат, направо му зачервих врата на това, че да видиш. О, човек. Давам ти още 10 лева, ако ти видиш му ще още един. За втори път. За втори път, брат. Не, дай. Седмица. Това правя. Пешо, правиш се, ама си ти. Господин, спрете с тия грубости, казах ви никакъв Пешо не съм. Какво ми се правиш в казармата, бяхме заедно? Ето ви лична карта. Мале, човек, извиняй, просто имах един много добър приятел в казармата. Извиняй. Брат, втория път направо го разбих. Чу ли го? Гледай на коста. Той чак се преместил човека. Да, бе. Не знам 3 пъти за щастие, ако отидеш още един път и го дариш, ще дам още 10 лева. Ай, дай отивам. Ей, та не ви си ме Пешо, отзад прибих един заради тебе. Търса го, няма го. Ти къде си бил? Какво правиш? Моля, там какво не гледа? Този беля ли, бе? Какво правиш, ме Пешо? Господине, имате някаква грешка, не съм никакъв Пешо. Иска всеки ден да се събуждам в джакуци, който е напълно с мадами по-без грузи. С малко лед и чаше много стар джак. Да ме буди, искам пак и пак. Живея както мога и мога колко искам. С топла водичка, път се да плискам. Виж мой фейсбук.